Здравейте, това е Пресечна точка. Предаването за геополитика, отбрана и сигурност на военния телевизионен канал. Вече минаха две седмици, откакто се проведоха изборите за Европейски парламент, както и извънредните избори за Народно събрание в България. Какви са тенденциите, които тези избори показаха и развитието, което се случи във времето до сега, доколко можем да открием някакво сходство в развитието на политическия процес у нас и на европейско ниво. По всички тези въпроси ще говорим сега с доцент Светослав Живков от Софийския университет Свети Климент Охридски. Добър вечер. Добър вечер. Сега със сигурност сте проследили, доцент Живков, началото на днешните консултации при президента. На базата на това, което видяхте до момента, ще има ли правителство или по-скоро отново отиваме на предсрочни избори? Нека да кажем все пак положителното, че имаме поне председател на Народното събрание миналата седмица. Да. Това е важно от гледна точка и стартирането на процедурите, по най-малкото, ако искате, повръчването на мандатите, тъй като трябва да има преди това обособени парламентарни групи. Сега дали ще има редовно правителство, защото правителство при всички положения ще има. За мен е, към момента по-вероятно е да няма. Казвам го това със съжаление, защото в края на кращата прекалено дълго се нагледахме на служебни правителства, на политическо безвремие, но с оглед заявките на основните политически играчи към този момент, поне с първият, а пък и с вторият мандат, кабинет много трудно ще се сформира. А третият мандат, както знаем, е до известна степен той и рулетка. Тук и президента ще влезе в много важна позиция. Поне към момента, с какво аргументирам това мое становище? На първо място с желанието на господин Борисов да включи в управляващия пакет, така да се каже, Продължаваме промяната, Демократична България, и съответно нежеланието пък на последните да влязат в, поне към момента, да влязат в подобна управленска конфигурация с ГЕРБ. Борисов обаче днес казва, че все пак с първия мандат, след като го получи, ще предложи кабинет на малцинството. Сега очевидно е, че шансовете да мине такъв кабинет са малки, но предвид на факта, че вероятно все пак ги има, какъв коментар можем да направим върху това? Ами вижте, пак предвид поведението на Продължаваме промяната, Демократична България, възможно е комбинация с ДПС и с Има такъв народ. Да. Но тук веднага ще напомним, че Има такъв народ, предварителните заявки на тази формация, че те ще подкрепят едва кабинет с техния, т.е. евентуално с трети мандат. Сега, разбира се, ситуацията е динамична, Има такъв народ са от тези формации, които така и в миналото са променяли така своите позиции по тези теми, така че възможно е всякакви варианти, но поне предвид заявките към този момент, аз по-скоро смятам, че няма да се реализира. Добре, но това все пак можем ли да го разглеждаме като послание към някого? Това, че ГЕРБ все пак ще предложат кабинет на малцинството, тъй като те вероятно имат някаква хипотеза най-малко, откъде евентуално биха могли да дойдат гласове, които да осигурят подкрепата за такъв кабинет. Вижте, аз смятам, че самото предлагане на кабинет на малцинството има и друго измерение. ГЕРБ трудно би могъл да не предложи правителство, защото проектно правителство, защото при това положение един провал за формиране на кабинет, контрата ще отиде в ГЕРБ. Докато в една подобна ситуация, както сега я разглеждаме, дори първият мандат да не бъде реализиран, ГЕРБ ще имат основания да каже, след това вижте, ние опитахме, но другите не ни подкрепиха. Тоест един вид да се освободят от отговорността за провалянето на първия мандат. Поне така изглеждат нещата. Ако се реализира, а и така както започнахме с разговора с вас, то изглежда и по-вероятното развитие, именно да се ходи отново на предсрочни избори, евентуално там края на септември или октомври, когато трябва да бъде това. Какво да очакваме, доцент Живков, по отношение на избирателната активност? Защото това всъщност е основният проблем, който разкриха предишните предсрочни избори. Вижте, тази изключително ниска активност показва отвращението, меко казано, на българите от политическата ситуация в страната, от политиците,
изобщо. И не случайно, освен че активността е много ниска, също така имаме и нарастване на вота за антисистемните формации. Ние имаме една втора вече антисистемна, изключително непредсказуема формация, защото ако Възраждане все пак по някакъв начин има някаква линия, която следва, макар и антисистемна, то за новата формация, ясно, че става дума за величие. Тя е абсолютно непредвидима към този момент. И тук наистина говорим за много тежък наказателен вот. Разбира се, при изключително ниска активност. И в сферата то не е на куриоза, бих казал, но това, което увеличава шансовете да се сформира правителство в рамките на Настоящата камера, е именно страхът и опасността всъщност при едни нови избори, не просто активността да бъде по-ниска, а да имаме още по-фрагментирана камера, включване на един нов антисистемен или полуантисистемен играч в лицето на формацията МЕЧ, което всъщност само допълнително ще затрудни формирането на какво и да е правителство. За съжаление, в предната камера възможностите бяха много лесно пропиляни. На тази комбинация между Продължаваме промяната, ДБ и ГЕРБ, при всичките недостатъци, косури, начина всъщност по който бе така постигната тази договорка на тъмно, така наречената сглобка, все пак прекалено лесно и прекалено бързо беше разглобена. Казвам това, защото ние и във вашето студио предишни предавания миналата година, буквално споделих това опасение. Какво ще стане, ако двете основни евроатлантически играча при едни нови избори имат под 120 мандата? Ами те вече са под 120. Да, те са под 120. Сега дори при желание от страна на Продължаваме промяната, Демократична България, те няма как да сформират правителство с ГЕРБ, само двете формации. Добре, но това не беше ли до голяма степен ясно? Според мен не беше поне никак трудно да се прогнозира, че разпадне ли се тази сглобка, така наречена, с всичките недостатъци, разбира се, ще стигне до една ситуация, която определено няма да е по-добра и няма да има способността да излъчи нещо поне толкова по-добро или дори толкова добро, колкото беше сглобка. Разбира се, за здраво мислещия разум, а това беше абсолютно предвидимо. И пак във вашето студио това обсъждахме и тези хипотези при едни скорошни предсрочни избори, че и двете основни формации ще претърпат електорални щети. И това няма да се случи, ако всъщност тяхното съвместно управление бъде сравнително успешно и по-продължително най-малкото. Да. Ние всъщност минахме на първия вариант, на така едно кратко управление, което донесе щети по-малки за ГЕРБ. Всъщност, нека да кажем, че ГЕРБ също страда. Просто снижението във вота не се вижда толкова заради по-ниската активност и съответно в процентно отношение не е толкова видимо този отлив на гласове от ГЕРБ. Разбира се, при 140 000 гласа. Да, докато при ППДБ там вече съвсем по друг начин. А за съжаление, сега вече и при добра политическа воля много трудно може да се направи каквото и да е нещо годе приемливо евроатлантическо по своя характер правителство. Има и такива моменти. Намираме ли се в криза на легитимността? То, може би това едва ли така може да се оспори. То е факт, но спираловиден ли е нейният характер вече? Ами, за съжаление, натам отиват нещата или поне така и започва да изглежда, защото ние сме наистина в една ситуация без изход. Към този момент или поне така изглежда. Особено след тези избори, в които трудно може да се състави каквото и да е всъщност управление с някакъв средносрочен, да го кажем, средносрочен хоризонт. Ние имаме, разбира се, проблеми и в Европа, в края на краищата, крайно десните, нека да ги наречем антисистемни формации, защото не всички са крайно десни, някои от тях са крайно леви или просто откровено протестърски. Вота за тях се увеличи и в Европа. Това, разбира се, не трябва да оправдава нашите политици в никакъв случай, защото в края на краищата западните демокрации все пак имат изградени механизми, по-дълъг опит, докато ние, макар може би вече да не сме млада демокрация, но сме една неукрепнала демокрация, появата на такива субекти наистина е тревожна. Да, всъщност от появата на такива субекти, по-точно влизането им в Народното събрание, не следва ли да се обясни най-вече именно с ниската избирателна активност? Защото ако се върнем назад във времето, особено в 90-те години, всякакви субекти са се появявали, някои от тях са така набирали известна електорална инерция, но поради
други, различните мащаби тогава на избирателната активност, те политическо представителство не са получавали сега, в парламента. Това до някъде може да го обясним с ниската активност, но не само в края на кращата за възраждане, поне процент отношение, мисля, че около 14% постигнаха. При каквато и да активност, те ще получат представителство. А дори формацията величие, те имат близо 100 000 гласа в края на кращата. 90 и няколко хиляди. Да. Да, при една по-висока активност, те щяха да са с депутат 2 по-малко, 10 да кажем или 11. Да, при много висока активност можем и нямаше да влезат, но ние не можем да сме сигурни всъщност. Нека и много да учетем. Ние не можем да сме сигурни как негласуващите избиратели биха гласували, ако отидат до урните. Защото съществува и тази хипотеза. Пак казвам, става дума за избиратели, които очевидно не гласуват не защото са аполитични, защото те така не че са гласували доскоро. Очевидно става в повечето случаи става дума за избиратели, буквално отвратени от политическа ситуация. Много от тези избиратели гласуват наистина протестно и не всички, даже аз бих казал, не повечето от тях споделят тези крайни виждания, дори антисистемни на тези формации, които сега получават при представителство. Просто много от избирателите гласуват за такива формации чисто наказателно. Чисто наказателно. И ще продължат да го правят и ако поне средносрочно не се намери някаква изход от тази ситуация, пред основните мейнстрим информациите, тази политическа криза и ступор, да го наречем, ще се задълбочава. В случай, че все пак се създаде някакво правителство с някакъв хоризонт, да речем от година-две, това ще промени ли самата политическа ситуация? Ще се получи ли едно такова завъртане, което да доведе до някакво възстановяване, поне от части на легитимността при едни пак предсрочни избори, но да речем, ако те са след година или след повече от година? Вижте, аз съм песимист, за съжаление. До миналите, до така, до пролета им бях, да кажем, умерен оптимист за някакво управление така с средносрочен хоризонт, но към момента нека да отчетем и това. Всяко включване на ДПС в рамките на управляваща конфигурация, а очевидно няма как да мине без ДПС, при тази електорална ситуация и при този баланс в парламента, а при едни следващи избори баланса няма да е много по-различен. Да. Нали? Ако е по-различен, то ще бъде пак за в полза на антисистем формации. Едно включване на ДПС в пряко, така да се каже, в изпълнителната власт, поради ред чисто, ако щете и психологически причини, ще доведе до наказателен вод срещу онези формации, които са сключили тази сделка с ДПС. Това ли е причината Бойко Борисов да казва, че не желая правителство само с ДПС? Така, това е причината Бойко Борисов да желая изключително, освен ДПС, към тази евентуална конфигурация да влезе непременно и ППДБ. Защото факта, че тази коалиция, макар и доста отслабена електорално, тя има мобилизационен ресурс сред по-младите така граждани на София, да ги наречем, на големите градове. И ние при една комбинация ГЕРБ-ДПС с ИТН или с някаква друга, примерно, плаващо мнозинство, не трябва да изпускаме хипотеза, да изключваме хипотези от някакви депутати, отцепници да оказват подкрепа на такъв кабинет. Значи подобен кабинет ще бъде перманентно уязвим от така много вероятни граждански протести. Ма той няма ли да има и сериозен проблем с легитимността, така се казва, защото от една страна ще е излъчен след избори с много ниска избирателна активност, а от друга страна ще има и легитимационен проблем на институционално ниво, бидейки подкрепен от отцепници. Най-вече на политическо и на социално ниво ще има проблем с легитимността, но ние, за съжаление, до там сме докарали нещата, че каквото и правителство да бъде излъчено, то ще има проблем легитимационен, пак именно поради изключително ниската избирателна активност. Очаквате ли, то се е случвало и досега, но така отново да започна да се чуват по-ясно гласовете за промяна на формата на държавно управление, така, някакви настоявания за президентска република. Да, не случайно професор Минчев излезе в една от радиостанциите. Огнян Минчев? Да, Огнян Минчев, доцент Огнян Минчев в Националното радио с
точно обратната всъщност, обратната идея. Аз тук напълно споделям неговото мнение, че тези залитания към президентска форма на управление всъщност само ще подкопаят допълнително демокрацията в България и ще бъдат така една допълнителна предпоставка за установяване. Айде да не кажем чак до авторитарен режим като Путиновия, но до един хибриден, едно хибридно управление от типа на това в Сърбия. Пак казвам, нашите, особено балканските демокрации, България, Сърбия, Унгария, ако щете също, очевидно сме уязвими на подобни, на подобни феномени. А тук не следва ли да обясним и още нещо, доцент Живков? Дори да е президентска републиката, отново е необходимо функциониращо Народно събрание, тъй като законодателният процес така или иначе ще минава през него и за да може да случва това, пак ще трябва да има да се формират мнозинства. В така този смисъл, за какво точно говорим и въобще тези, които говорят за промяна формата на държавно управление, какво точно си представят според вас? Вижте, аз от тяхно име не мога да говоря, да, но предполагам, че една част от тях разглеждат, т.е. предлагат тази промяна. Нека да ми кажем, че тя на практика не може и да мине, защото трябва да се промени конституцията, да, и то, да, от Велико Народно, да, събрание. Ние нямаме мнозинство обикновено за, да, за правителство, камо ли да търсим квалифицирани мнозинства, но хипотично да кажем, че се събере такова мнозинство. Те предложения, поне според мен, за тях се крие чисто популистка идея, да станем популярни. Разбира се, вероятно, някои хора разглеждат и себе си като потенциал президенти в подобна президентска република. Значи, положителното, ако можем така да поразсъждаваме, в подобна ситуация, че ще имаме така еднолична изпълнителна власт, т.е. няма да имаме сериозни проблеми с формирането на кабинети. Ще стават по-гладко нещата, но там нататък цената за мен ще бъде много висока, да, и това ще бъде в ущърб на демокрацията като цяло. Това казвам, президентската република обзето е най-успешна и единствено може би успешна в Съединените щати. Да, да. От там нататък примерите с Латинска Америка, пък и далеч по-близки до нас примери като Русия и почти всичките централно-азиатски републики говорят точно в обратна, да, посока. Кратко прекъсване, веднага след това се връщаме, стоите и продължаваме разговора с вас. Пресечена точка продължава. Продължаваме и разговора в студиото с доцент Светослав Живков. Нека сега да погледнем в малко по-широка перспектива към Европейския съюз като цяло. Доцент Живков, доколко можем да търсим някакво сходство в тенденциите, които се наблюдават в България и на ниво Европейски съюз? Помня, че в изборните студия веднага след изборите в същата вечер, същата нощ, това беше една тема, която някои от анализаторите там застъпиха и коментираха. Ами вижте, да, аз и затова ние го споменахме в първата част. Да. До някаква степен това, което наблюдаваме в България, същото се наблюдава и в Европа, може би не в чак такава, разбира се, чак такава степен. И все пак да отбележим, че избирателната активност в европейските страни е далеч по-висока. Далеч по-висока, макар че и там има едни трендове към намаляване, но не и тези драстични и драматични нива, каквито е България. Сега, когато говорим за европейски избори, общо взето всички се фокусираме върху станалото във Франция. Да, наистина това беше доста сериозен удар върху Люпен. Ние очакваме буквално съвсем близко в бъдеще тези предсрочни избори, които той насрочи. В края на тази седмица. Които, Макрон, да, за, които Макрон, да, Люпен ли казах, прощавайте. Да. Които даже според мен там той доста грешно си отигра картите, защото поне аз лично очаквам една камера, в която той няма да има категорично мнозинство. Дали ще доминират по-левите депутати от социалистическия картел или групите на депутатите близки до Люпен. Това е много зависи от републиканците, разбира се, как ще постъпат, но сега да не задълбаваме в този част на случай. Да, републиканците само да учим, да, това са основната дясна партия. Да, старите голисти, така да го наречем. Франция, да. Вижте, значи факт е, че крайните формации увеличиха своето представителство, но все пак не чак толкова драматично.
Все пак да отбележим, че ЕНП, Европейска народна партия, да, също запази, макар и леко, но дори мисля, че има с трима депутата повече сега. На практика сега, си запази, колкото, запази си позициите. Интересното е в една Германия също как се развиха нещата. Там Алтернатива за Германия не записа чак толкова висок резултат, който някои очакваха. Нали? Но от друга страна там се появява един много интересен случай. Имаме една нова крайно лява формация, един алианс, отцепници от Линке, които не просто, но тук не става дума, че те получават представителство в Европарламента. Това в Германия е много лесно, между другото, да стане формация с под 1% вот, тъй като самата Германия излъчва 96 мандата и там на практика няма никаква законова бариера. Но тази формация, тези отцепници, които са от Линке, бидейки самите те също крайно лява формация, взеха над 5% от вота. Което означава, сами се досещаме, че ако те успеят да повторят този резултат в избори за Бундестаг, те ще получат. Разбира се, това е много спекулативно. Бариерата съвсем... е 5%. Да, да, не, разбира се, носа европейски избори. Както и нашите избиратели, така и европейските са склонни на избори повече да не казват. нали, или поне доскоро бяха нашите такива. Нашия избирател вече до там се увърти, че започна и на парламентарни избори да гласува доста, доста протестно, но поне в Европа това все още не е така. Но, така че, макар и в по-слаба степен, подобно нарастване на вота, пак подчертавам, не непременно за десни популисти, а изобщо за антисистемните формации, да, го имаме в Европа. Каква роля очаквате да играе формацията ЕКР, европейските консерватори и реформисти, тъй като самата Урсула фон дер Лайен някакси хвърли мости към тях преди изборите за Европейски парламент. Има ли как тя да съчетае този вече хвърлен мост с формациите по-вляво от центъра, с които тя работеше до сега, нали, които така бяха партньори на, на ЕНП и я подкрепяха за... Либералите всъщност, да, най-вече. Вижте, очевидно в така досегашното мнозинство в Европарламента има известно отрезвяване и наистина възможно е много по-сериозна така и активна комуникация между европейските консерватори и, ПЕС, и ЕНП от друга страна. Много е само, показател... само да отворя една скоба, колкото разбирам, европейските консерватори и реформисти са въвели една декларация, свързана с подкрепа за народа на Украина, така се казва в декларацията, и всеки един, всяка една формация, която би искала да се присъедини към тях, трябва да подпише тази декларация. Това е много положителен знак за мен, защото в крайна краща... Това е демонстрация на много ясна позиция от страна на европейските консерватори. Абсолютно. Тук вероятно роля има и полската секция, грубо казано, Право и справедливост, които са така основен контингент в тази европейска фамилия, да я речем партийна. Нещо друго много показателно извън казуса Украина. Това, което е казвате, всъщност е важно, защото това би не просто дисциплинирало, но би направило групата на консерваторите по-хомогенна. Нали, биха отпаднали, така да се каже, тези случайни елементи, които биха влезнали там. Но много е показателно. Урсула фон дер Лайен и въобще Европейската народна партия показа готовност да ревизира зелената сделка. Това е от една страна един от мостовете към европейските консерватори и показва, че в крайна краща европейските политици, колкото и да имат своите косури, все пак те проявяват отзивчивост известна и реагират на обществените настроения. А очевидно европейският така евробюрокрацията и европейският политически елит попрекали малко с тази, даже не малко бих казал. И то все пак да вземем предвид, че и на предишните избори зелените, при 5 години зелените така вкараха доста, доста голяма група, повече от 20 мандата от сравнение с това, което имат сега. А пък, може би до голяма степен самата зелена сделка като проект така беше разработена и, нали, и разпространена от Европейската народна партия. Да, и нека да почитаем, че това се случи преди войната в Украина. Да, така. На много практика преди COVID-кризата и преди войната в Украина, поне в този нейн защото за война в Украина може да го нощо от 2014 година, но става практика, дума за пълномащабната фаза. Да, за пълномащабния военен конфликт. Преди него очевидно приоритетите се промениха и няма начин да не се променят. И аз лично така да се каже приветствам тази
промяна, защото наистина екологията е много важна, но в края на краищата икономиката също така е важна, а европейските икономики, айде да не казваме, че са в криза, но са в една ситуация, при която растежът е изключително нисък и заплахата от рецесия е перманентна. Значи, и тук не става... Непрекъсно се говори за нея, не се стига до това, но непрекъсно се говори. Да. Това е заради ниския растеж. Ръба, да. Сега да ви попитам, тъй като много се говори още от месеците преди 9 юни, датата на изборите, най-вероятно и това ще се случи, аз поне го очаквам с много висока степен на сигурност, а именно, че в новата Европейска комисия така ще се създаде позиция за комисар по отбраната. Така да ви попитам, какви са вашите разсъждения по появата на тази позиция, доколко е необходима тя и евентуално какви трябва да бъдат според вас функциите? Вижте, целият този разговор минава и през разговора за европейските отбранителни сили. Нали, сега разбира се, това е все още един проект. Ние не просто даже европейската отбрана, до голяма степен европейската външна политика също е по-скоро все още пожелания, а не реалност. Нищо, че имаме върховен комисар, нали, по външните работи, но войната в Украина очевидно така в този смисъл поне насърчи задълбочаването на европейската интеграция. Вероятно ще имаме такъв еврокомисар. Да. И не само това, много е показателно, че настроенията са този еврокомисар да бъде извъчен от страните от централни и от източна Европа. Да. Дали ще от Балтийските или от Полша, или от България, или от Унгария, защото ние също от Румъния, сме. Да. Или от Румъния. Нали, може би най-вероятно ще бъде полски представител, поне аз така виждам нещата. Да. Но факта, че се коментира това, че ще бъде най-вероятно от източна Европа, също е много показателно. Да, какво? Други въпрос, да. Че позиция само по себе си, това, че ще има в Европейската комисия еврокомисар по отбрана, разбира се, това не решава генералните проблеми. Европейските държави, членки на Европейския съюз, тепърва трябва да размишляват и да така преговарят помежду си точно какъв тип трябва да са тези, айде да не ги кажем европейски въоръжени сили от сега, но общи европейски политики по отбрана. Да ви кажа, дали да са в рамките на НАТО, очевидно към този момент, трудно е извън да НАТО. Трябва да бъдат политики в рамките на НАТО, най-вече свързани с сближаване и така съвместно функциониране на военно-промишлените комплекси на страните в Европа. Нека да кажем и друго. Другата причина да имаме такава необходимост от военна интеграция в Европа е до голяма степен събитията в Съединените щати. Сега, кой ще спечели парламентарните избори, не е ясно. Тръмп ли ще бъде, Байден ли ще бъде. Президентските избори, да, прощавайте. Но така или иначе, американската дипломация става по-непредвидима. Там очевидно в Съединените щати има настроения не срещу НАТО изобщо, но за това европейските страни да поемат по-голям дял, така да се каже, върху плещите си от издръжката от общата НАТОвска армия. Колективна отбрана. Да. И не случайно имаме този засилващ се изолационизъм, това възраждане на изолационизма в щатите, чието олицетворение всъщност е тръмпизма до известна степен. Европейските държави трябва да се съобразят с тези тенденции и да намерят адекватен отговор по отношение на сигурността и на отбраната. Доцент Живков, благодаря ви, че бяхте гост тази вечер в студиото на Военния телевизионен канал. Продължаваме да ни каним за напред. Хубава вечер. Благодаря. Уважаеми зрители, така приключва тази вечершното издание на предаването Пресечна точка. Гледайте ни на сайта armymedia.bg в YouTube канала на Информационния център на Министерството на отбраната, както и в ефира на телевизия Видимо и невидимо. Приятна вечер!